си ги пак горе. Ще ги другите ги горе. Децата нямат нито един балон, тя има 100. Не е честно много. Пусни ги другите. Ама пусни ги по един навсякъде. Не, То защо не лети? Не, то се там трябва да е. Mermaid! Мама, иска mermaid! Е, там ги остави. Ти носиш ли касовата бележка, Патя? А? Какво? Носиш касовата бележка? Да те питам пред камерата, кажи, носиш ли касовата бележка да се изложим сега тук? Добре, това ще го пуснем в YouTube. Как иска да каза, че можеш да не и мога да си взема колко балани иска? Те всички за тебе, му. Пусни ги, не, пусни. Ще си извадиш окото. Чули? Престани ме, пусни ги. Ама виж как ти става косата, виж косата ти как се наелектризира. Пусни ги, Мелани. Ай, пусни, ще е интересно.